Dov'è? Ecco. E sono in bagno maestro. Quindi sì. Sì, vero. Super Austin, Super Realms. C'è così tanti gusti di sotto? Да, човек, забравил съм се за реалното. Но въпросът къде? Не, вкъщи. И тя не е ли вкъщи? Не, на работа ли? Тя работи повече. Да? Нарушил съм го старата. Ако чуваш, че вътре има неща, не ги вади. Нарушил, имат смисъл там. Не, аз един път вкарах запалка тук. И го и снимах как свети отвътре. Ало! Ами към след час някъде трябва да работи. Ами, защото лекарите са им казали, че час и половина ще родят. И ще решат навътре да реша нормално или не. Да. Да. Ами сега точно щях да звъня и ти ме звънна. Което е удобно обаче, защото да ти поръчам, ако идеш, забрал съм си зарядното за лаптопа.